Стисни бицепс. Това е като на първи участник вчера. Ела, приятелю, да, твой, да. Ти си от здрав. Ама има ли с тебе още такива твои приятели? Ела и ти. Ела, бе, елате всичките, бе. Абе, хора, днеска Язов няма да държи спирачката, трябва да му докажем, че сме по-здрави от него. Не се шегу. И ти си здравеняка, искаш ли да участваш? Ми да. Ще участваш. Там отзад от публиката някакви здрави момчета има ли? Момчета, здрави. Да, я виж колко. Елате, герой. Колко сте тук? Какво правите, момчета? Не толкова много. Вие дойдохте цялата публика. Значи разпределете се по въжето. Разпределете се по въжето. Всички. Спри сега, Язов! Да не даваш газ! Ще даваш газ, когато ти кажа даваш газ. Преди това. Чакай, Спри се! Момчета, да знаете, че той ще върне назад и ще ви изтрепа всички. Той е подъл тип. Затова му казваме лицето Язов. Сега, секунда. Преди да стартираме, аплодисменти за тези здрави мъжаги. И негативна емоция за лицето Язов. Аре бе, искам да ви чуя. Язов, видя ли, че за нищо не ставаш, Язов! Аплодисменти за здравите мъжаги! Между другото, той ми каза, изкарай ми 3-4, викам, да, бе, да. Аз ще изкарам половината публика, бе. Той нищо не знае. Алекс, видя ли, батко, какво става?